Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да бъде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете, както и Вие прощавате на длъжниците си, и не ни навеждай в изкупление на избрание на избрания на от лукавия.